Здравейте, скъпи мои приятели, дами и господа, моля, затегнете коланите, защото сега ще ви пусна една много хубава албанска балада. Надявам се, чакате да отправя тук началата, надявам се да ви хареса много. Поне аз така мисля, защото на мен много ми харесва. И така, в момента се намирам в Виена, правя този специален клип, го правя специално за моите фенове и почитатели и се надявам да им хареса това, което се опитвам да им покажа и да им кажа, че песента е нещо хубаво. Живота без музика не може да бъде без живот. Така че, моля, наслаждавайте се на музиката и нека да затегнем коланите и дано този път да се чуе, защото не искам да изгубя излишно време. И здравейте, тази специална албанска песен беше за вас. Моля, дано да ви хареса, здравейте. И сега по-точно сега ще пуснем пак още една албанска песен, която аз може да се каже, че мога да я пея дори малко. Не съм много сигурен. Но сега ще се уверя аз самия дали мога да изпея тази албанска песен. Чекайте за малко, защото в момента зарежда. Тук интернет е слаб под сигнала отвънка. Не знам защо. Сега ще започне. И така, един специален поздрав. Искам да поздравя всички мои приятели. Специално! Io ne si congal meşhur resmen Agali Mustafa Tüme person dedene Io ne si congal Ay şöyle resmen Gali Mustafa Tüme person de Това беше от мене. Надявам се да ви хареса.